Беше 2007 година. Бе лоша година, когато той загуби всичко, но тогава преоткри себе си. Беше загубил контрол, захарта беше като сол. Криеше се от хората, защото се чувстваше гол. Всяка минута му се струваше дълга като ден. Разполагаше ли с пари? Не, напротив, той беше беден. Искаше да си даде ясна причина за цялата го заобикаляща и кална картина. Намери свободата в обикалянето по улици. Избягваше абсолютно всички градски безмислици. Обратно назад той беше затворен. Безспорен беше с това, че той бе човек боготворен. Беше спрял от дрогата, не ходеше към барлогата. Беше скъсал веригата, но си имаше още тревогата. Добротата му е последното, което в него увехтя. Запустя и извървя пътя от земята до ада и пак долетя. Искаше начин да намери, да измери и разчупи всичките му пречещи на живота бариери. Силата му в механизма беше в деспотизма. Избягваше проблемите, а те бяха магнетизма. Мозъчните му клетки бяха електричество. За него това се беше нещо като вътрешна заплаха. Доста хора с мисли лоши си го пожелаха. Атакуваха го изпръжни на земята, те лежаха. Той бе в себе си затворен и мрачен, като дете в ръцете с кибрид и динамит. Една дума опасен, спасение не търсеше. Въобще не мислеше за бъдеще, само казваше: такива като мен равно тият гробище. Лошия живот му показа в очите за него светъл, но всъщност мрачен път. Имаше едно решение, то беше купът. Глътка въздух се взе слепецът кух и тръгна отново пак по улиците, също като дух. Криминално проявен беше, рядко нерви теха беше. Проблемите бавеше, но със служите си се давеше. Често сменеше местата, затваряше очи, за да долови на скъпа дама от миналото аромата. Тя не беше въображаема, тя му беше заема. Често идваше за сърцето му, което беше найма. Той казваше: майната е на любовта, тя се римува с кръвта. Ако трябва да я срещна пак, бих избрал цевта. Рядко грамогласен беше за себе си, ефикасен беше, когато с глупости не се хабеше. Всичко му беше черно в мрак, беше сам, но небета пак. И факт е, че извърши на момента всеки свой акт. Хиляди проблеми от спомени промени все още не са умени, а в главата му вкаменени. Силно го болеше, мълчеше и търпеше, но пак пръстът си в отровният живот топеше. Луд го наричаха, наживо пред него сричаха. Когато преминаваше от всякъде надничаха. Притиснат около гушата, загубил своята душа. Беше скачулка на глава и обикаляше само през деня. Понякога изчезваше, след време се завръщаше. Мълчеше и преглъщаше, следеше как денят свършваше. Гръб обръщаше, сам се обгръщаше, но около се свърташе и постоянно се озърташе. Явно имаше проблеми големи. Това е той, самотен, скиташ, самотен, гладен, беден, безработен, в улицата засаден. Живота му е шит, брат, живота му е шит. Но въпреки това той не е извит пресвит бит, ледовит бандит. Просто сам със себе си изключил кит. И въпреки че в гръб го удреше към шика, той не търсеше лечение с антибиотика. Той сам знае кой е, каква му е болката. Той само знае кога ще му свърши обиколката. Той си е той и няма да се разминете без бой, ако навлезнете дълбоко вътре в неговите покои. Живота му даде проект с дефекти, той бе дилърския субект. Афект получи от наркотичния ефект. Респект едва ли, много хора са ходили, не внимавали, питвали. Затова сега труп си ти студен във ъгъла на стаята. Аварията се получи при майстора в кулинарията. Затова удари шестица от черното тото на лотарията. И сега кой пострада? За награда ще бъдеш заобиколен от дървена преграда. Има ли значение дали сега ще си в рая или в ада? Жалко, че съм живял толкова малко. Бях се поспрял за кратко, а сега стоя и гледам отстрани безжизненият се труп. Колко ме е драматично. Поне се радвам, че свърши всичко енигматично, тематично, емфатично, край.